На 25 октомври, вторник тази година, в изложбената зала на улица Александровска, 22, галерията на Дружеството на бургаските художници, бе открита съвместна изложба на Дора Славова и Нели Гочева. Двете изявени бургаски художнички творят в различни контрастни стилове и именно това е най-голямото предизвикателство за ценителите или просто за любопитните граждани на града ни. Екипът на Дивна проведе кратък разговор с тях и съвсем естествено първият въпрос, който им зададохме, бе: Бургас ли е градът на музите, градът на най-добрата творческа атмосфера? За себе си мога да бъда абсолютно категорична, че Бургас може би наистина е един от най-добрите градове за живеене в момента, но като концентрация на творческа енергия е страхотно място. Просто защото голямото синьо нещо на брега, на което живеем, голямото синьо море, е наистина един изключителен източник на енергия. Аз думата вдъхновение я употребявам с особено отношение, особен респект имам към тази думичка. Вдъхновение, затова не казвам вдъхновение, казвам, че е зареждащо като енергия. Живяла съм и на други места, както всеки нормален човек през живота си се е премествал, да речем, на други места, но винаги това е било място, което ме е дърпало и в което съм се усещала работоспособна и концентрирана. Независимо, че морето като визия конкретна не съществува в работите ми, но то съществува по някакъв друг начин, като начин на енергия, начин на зареждане. Ами аз съм родена в Пловдив и една голяма част от живота ми е минала там, така че като дойдох първоначално в Бургас, трябва да се кажа честно, беше ми трудно. И липсата на приятели, самата визия, защото един пловдивчанин по-скоро е свикнал да възприема планината, хълмовете. Дори не можех първоначално да се ориентирам и всички ми казваха: ориентирай се по морето. Морето не се вижда, както е известно. Аз по принцип пътувам и много обичам да пътувам и работя и на други места и в други държави за по няколко месеца. Тук да кажем, че за мен Бургас е един оазис, с който се съвръщам, премислям всичко, то ми дава спокойствието, дава ми приятелите, дава ми най-близките неща, семейството. Първоначално, когато възникна идеята да се направи тази съвместна изложба, това беше преди около точно година. И така, аз се прегърнах още от самото начало. Нали, има неща, които човек интуитивно усеща, че е добре да се случат, и други, като има някакъв стоп вътрешен. Да, интуитивно, така някакси няма нищо случайно, да го наречаме, че случайно се е родила идеята. Моята нагласа за моите неща в случая беше да са нещо като паузата, нещо като мълчанието в изречението, тъй като на Нели работите са с много детайл, с много рисунка. Човек може да се спре и да стои дълго време да ги разглежда, защото има още и още и още и още какво да се види в тях. Докато аз исках да съм точно дупката между изречението, мълчанието, мястото, където така човек, ако щете, нали, така да почине малко, за да премине на следващите неща. В такъв смисъл. И ще си разреша да цитирам Пепа Седларска, която каза, че сме събрали двете начала, женското и мъжкото, като мен ме определи като мъжкото начало, заради този ритъм на барабана черно-бяло. Защото аз лично моите неща ги търсих единствено като ритъм точно на черно-бялата материя, между цветните неща на Нели. Те са активни, с много цвет, с много рисунка, и бялото и черното ги успокояват. А от друга страна пък нейните работи дават на моите точно тази динамика, от която пък аз имам нужда, която в случай не използвам. Сътрудничество авторско, което е на базата на една симпатия, на едно уважение към работата на другия, на едно безкрайно разбиране, и то затова така се получи. И аз съм абсолютно съгласна с Дорито. То точно така беше мислена цялата изложба. Хем да стои цялостно, хем да има някаква противоположност в работите, която да е много дискретна и която само да помага на другия. В смисъл такъв. Тук няма някакво такова противопоставяне, както обикновено става, когато се правят много изложби. Дали конфликта? Не можем да откажа да открия
изложбата на тези двама значими бургаски творци, тези красиви жени до мен, защото харесвам творчеството им. Проблема, който изникна пред мен, за да кажа нещо смислено на това откриване, беше абсолютната различност на тяхните стилове. Много трудно да се намери убедителна нишка между двете, особено ако човек повърхностно погледа картините. Ако обаче задълбочи, ще види, че и двете изразяват света по свой собствен начин, чрез своите виждания, чрез своите усещания и чрез различните техники, с които работят. Само искам да направя лека връзка с действителността, в която живеем, тъй като те почупват при своите призми. И преди това, че бяхме съвсем близо до едно така доста разтърсващо и досадно събитие, каквото беше изборите, се опитам да взема нещо оттам и да ви поръчам. Купуването на картини не е престъпление. В продължение на цял един месец бургазлии ще имат възможност да посетят изложбата и дори да си купят някои от творбите на художничките. Ние от Дивна им пожелаваме здраве, щастие и творческа муза.